Модул 2, тема 12 думи с un или una, това е неопределителен член. Сега, когато на испански език, когато говорим за нещо неопределено, нещо непознато или нещо, което споменаме за първи път, използваме тези две думички un, una или unos, unas в множествено число. Това е преведено на български нещо като един. Те се променят по род и число. За нещо от мъжки род казваме un, единствено число. Ако имаме дума от мъжки род, множествено число, казваме unos. За дума от женски род, единствено число, казваме una mujer, una manzana, а за множествено число казваме unas mujeres, unas manzanas. Добре? Например, ако аз искам да кажа, че quiero un café, т.е. аз искам да кажа, че искам едно кафе. Също така, he visto una película, гледах филм, he visto una película, но тук не казваме какъв филм. Тук говорим като цяло, че съм видял филм, но не какъв филм. Добре? Или, например, compramos unos libros. Купихме няколко книги. Тук не казваме колко или кои. Просто казваме unos libros. Сега, кога не използваме неопределителния член, когато, например, говорим за професия. Ако аз говоря за себе си, за моята професия, аз ще кажа soy професор. Добре? Аз съм преподавател. Ако аз казвам, че някой е българин, аз ще кажа es bulgaro. Аз не казвам es un bulgaro. Аз казвам es bulgaro. Или ако кажа, че някой е за неговата религиозност или политическа принадлежност, аз няма да използвам непълен член. Аз ще кажа es cristiano, es liberal. Bien? Но, ако към тази професия, към тази националност, към тази религиозна или политическа принадлежност използвам някакво прилагателно, то тогава ще трябва да използвам un или una. Например, ако някой говори за Юлиан и каже, Юлиан е един много добър учител, Julián es un profesor estupendo, maravilloso, excelente, el mejor del mundo. Тоест, es un profesor muy bueno, es un profesor excelente, es un profesor excelente. Bien. Добре? Или, например, ако говорим за Юлиан, че той е един много симпатичен българин, es un búlgaro muy simpático. Es un búlgaro muy simpático. Тоест, Julián es búlgaro, pero Julián es un búlgaro muy simpático. Правим ли разликата между Julián es búlgaro, Юлиан е българин, Julián es un búlgaro muy simpático. Така че е важно да знаем кога да използваме un. Имате упражнения с всяко едно упражнение обяснено, за да можем да си сверим знанията. Така че следващата тема, продължаваме следващата тема, тук имаме поне доста упражнения съм ви направил за un. Продължаваме с пълен непълен член. С пълния член.